Здравейте! Аз съм Петър Дагинука и днес е второто видео, което правя Daily BG Наука. Обзето да ви кажа няколко думи, какво сме направили днес, тези дни. Днеска има около 5 нови видеа, които са обработени. Общо взето, пускам видеа. Тук обработвам. Другия компютър ползвам, докато колежката си работи от къщи. Отново обработвам. Ще бъдат пуснати следващите дни. Това включва фонд научни изследвания, презентациите, няколко интервюта, които сме взимали. Ще видите за какво става въпрос следващите дни. Преди малко направих няколко от поръчките, които имаме от Купи наука, които реално издържа самия сайт Наука.bg, целият проект BG наука. Тук има обици златното сечение, има молекули, фолие и континенти фолие, както и имаме поръчка с абонамент, който ще изпратим и човек ще получи дигитално достъпа до самото списание и всички броеве назад. Освен това, както виждате пак бюрото, колежката си работи от къщи, двамата свършихме доста работа по организирането на нощта на учените, правим няколко от рекламните материали, организационни неща. Също така, септември има много голямо друго събитие, което друг път ще говоря. Там свършихме няколко неща. Имаме около 100 имейла, т.е. аз в инбокса си, които не мога да се отърва и колкото и да... Ако правя 30 днес, утре ще имам още толкова или повече. Но се опитвам, имаме нови колиета, които ще пуснем. Днеска пристигнаха, ще ги покажем скоро. Също така няколко текста, нови аудиофайлове за подкаста. Вижте конкурсите по рефреш нощта на учените, като тези конкурси са 4. Ще направим друго видео, което обяснявам повече с тях, но може да видите веднага кои са тези конкурси и да вземете участие. Вече имаме участници в тези конкурси. Общо взето, добре се случват популяризирането на науката, като в момента, въпреки че е лято, има доста активност, хора се интересуват. Вчера имах среща с Георгия, който е от Петит за образование чрез практики. Също и няколко събития заедно обсъждаме как да се направят. Те ще имат голямо събитие. Другата година е януари, после ще има още едно за наука. И така, общо взето, това е накратко днес, какво се случва. Аз продължавам с работата, тъй като това се случи, но има още много. Въпросът е, споделите, вземете участие в конкурсите и нека повече хора разберат за това какво се случва с науката в България. Ако ви харесват колиетата, тениските, вижте долу и си вземете от купинаука.com нещо и за вас. Това е. Чао!